През изминалото денонощие най-много сняг е паднал в района на Панагюрище 19 см. Най-малко е снежната покривка 5 см в Пазарджик. Заради лошото време в областна дирекция на МВР са получени няколко сигнала за закъсали товарни автомобили. Добре е да отбележим, че въпреки падналия снеговалеж на някои места доста интензивен, пътната обстановка на територията на цялата област е нормална. Всички пътища на територията на региона са проходими при зимни условия. Разбира се, в някои части снеговалежа беше по-малък, на други доста по-интензивен, но както виждате и към момента положителните температури дават възможност на снежната покривка бързо да се топи. Основно през нощта се бяха получили сигнали за закъсали товарни автомобили, тирове, в района на няколко пътни отсечки. Едната е пътя между Панагюрище и Пазарджик при изкачването в близост до панагюрското село Попинци, а другият тир беше закъсал в района на автомагистрала Тракия, а третия, естествено, разбира се, в един от най-тежките за придвижване пътища, пътя Батак до Спад в района на Картела. Тази нощ отново се очакват валежи, за това от пътна полиция апелират към водачите да шофират с повишено внимание. Ние осъществяваме активен мониторинг на състоянието на пътищата. Всички автопатрулни екипи имат ангажимент за това. Поддържаме връзка с областно пътно управление и с снегопочистващите фирми. Но въпреки това, в една немалка част от случаите при проблемите на пътя, факторът е чисто субективен. Водачите тръгват с неподготвени автомобили, необорудвани с подходящите за сезона гуми, с неизправни стъклопочистващи устройства, няма достатъчно гориво или предприемат рискови маневри, неправилни изпреварвания, въпреки някъде ледена покривка, някъде снежна покривка. Затова трябва да се шофира с изключително голямо внимание. Разбира се, ние следим и интензивно състоянието на пътищата и действията на фирмите, които са ангажирани с снегопочистването. Държа да отбележа, че служителите от пътна полиция и районните управления в цялата област при констатиране на нередности по отношение на изпълнението на ангажиментите по почистващите, по дейността на снегопочистващите и пътноподдържащите фирми, ще се налагат и съответните санкции. Към момента няма проблеми в това отношение. Поддържам още веднъж, ще кажа, и интензивна комуникация с областно пътно управление. А можем ли да кажем, че ще има така по-засилено полицейско присъствие заради очакваните снеговалежи? Полицейското присъствие при такива условия е основно не за да осъществява спиране и проверка на водачи на моторни превозни средства. Разбира се, в конкретни случаи, ако това се налага, ще се извърши. Основно по пътищата патрулите ще имат ангажимента да следят за състоянието на пътната настилка, за евентуални рискови участъци, да докладват своевременно, за да могат съответно началниците на районните управления в цялата област, както и началника на сектор пътна полиция. Знаете, че той обслужва един от най-инфарктните участъци на автомагистрала Тракия, да се предприемат необходимите мерки, така че да не се стигне до пътно-транспортни произшествия или така възможността, вероятността от тях да бъде сведена до минимум. Областните пътни управления и пътно-поддържащите дружества също следят метеорологичните прогнози по райони и са в готовност да предприемат необходимите действия за обработка на настилките в високопланинските райони и проходите, където има предпоставки за хлъзгавост и заледявания, особено по усойните места. Целта е превантивните, а след това и снегопочистващите дейности да започват максимално бързо при прогноза за влошаване на времето, за да се осигури проходимост на пътищата. Приоритет са автомагистралите, най-натоварените направления по първокласната и второкласната пътна мрежа.